Намираме се на Кончето. Най-дългия връх в Пирин. Най-накрая се качих. Мина Котешки чал, се насочвам към Кончето. Там Митко ми се хили на среща. Ето го, това е Вихрен. Самото Конче. Се вижда въжето. А това отзад е Синаница. Тя ще се види. Това е Синаница. Давай ми, давай. Стойчо, яма снимайте тук как влиза. Ай! След толкова опити най-после съм. Ани, чакай! Да, ще направя първо да свърши с видеото. Сега в момента слагам на видеото.